Добър ден! Аз съм Стефка Феданова, Институт по информационни и комуникационни технологии и съм ръководител на проект «Ефективни стохастични методи за алгоритми за решаване на големи задачи». Стохастични значи вероятност и статистика. Базовата организация, както казах, е Институт по информационни и комуникационни технологии и имаме двама участника от икономическия университет, но те не са като консорциум, а като индивидуални участници към нашия проект. Основните цели на проекта са разработване на ефективни стохастични методи и алгоритми за решаване на големи изчислителски задачи в следните области: екологично моделиране, моделиране на полупроводникови устройства, оптимизиране на реални процеси и индустриални технологии. В проекта участват 14 души, 13 от които са учени, включително млади учени и един технически сътрудник. Общият брой публикации на проекта до момента са 39. Публикациите в издания с Impact Factor са 9, като една от публикациите в списание с Impact Factor 4,6, което за приложена математика и информатика е изключително високо. Публикациите с Impact Rank са 18, предимно в Lecture Notes и Computer Science, на Studies of Computational Intelligence и двете са на Springer, както и в други издания, разбира се, с Impact Rank. Публикации без Impact Factor или Impact Rank, които са видими в Scopus, са 3. Това са предимно от конференции и има още 6 публикации от конференции, които не са видими в Scopus или Web of Science. Постигнатите резултати съм ги групирала в няколко групи. Разработени са алгоритми за изрязване на неправилни двумерни фигури от правоъгълен лист, минимум отпадък, с приложение в строителството. Тук сме работили с реални данни и мога да подчертая, че всички сме работили с моя доктора и всички разработени алгоритми са приложени на практика в една фирма, която се занимава с изрязване, с производство на строителни планки и метални конструкции. Разработени са алгоритми за наемане на работна сила с цел свършване на определено задание с минимални разходи. Това също е с приложение в индустрията. Разработени са алгоритми за построяване на безжични сензорни мрежи с минимален разход на енергия и минимум сензори при отчитане на непроницаеми препятствия. Това е приложение в индустрията и селското стопанство. Моделиране на наноструктурата на метални и метални сплави с приложение в металургията. Разработени са алгоритми за моделиране поведението на участниците в протестни действия. Приложението е планиране на евентуални конфликтни ситуации и тяхното неутрализиране. Подобряване на съществуващ модел за пренос на замърсители. Това е същия датски Олеров модел, който беше споменат в предходната презентация. Приложението е с предсказване на евентуални замърсявания. Постигнатите резултати: моделиране на градова структура в конструктивната механика, моделиране на горски и полски пожари, класификация на горивни материали, създаване на горивни модели, съобразени с българските условия и българската растителност, разработване на алгоритъм за компютърна симулация на разсейването на светлина при разнообразни повърхности. Общото при всички тези постижения, постигните резултати, че са използвани стохастични методи. Благодаря ви за вниманието. Това са резултатите, постигнати от нашия проект.